В септември беше открит Център за психично здраве по проект за повече и по-качествени социални услуги, реализиран от Сдружение Човеколюбие Пазарджик с финансовата подкрепа на Конфедерация Швейцария. На събитието присъстваха представители на областната управа, регионалната здравна инспекция Пазарджик, местния омбудсман, Център Човеколюбие, клубовете за психично здраве от Стрелча и Септември, партниращи организации и самишленици. Лентата беше прерязана от кмета на община Септември и директора на регионална дирекция социално подпомагане Пазарджик. Отслужен беше молебен, поднесени бяха поздравления. На откриването бяха и представители на швейцарското междинно звено Балкански институт по труда и социалната политика за България. Организацията върши изключително полезна дейност и най-приятното е, че разширява обхвата си. Не само Пазарджик, но Септември, Стрелча и така нататък. Сградата е страхотна. Важно е от тук нататък тези, които имат нужда от нея, да се чувстват като дома си и наистина да получат онези услуги, от които имат нужда. Поздравителни писма изпратиха от Агенцията за социално подпомагане, Социално и здравно министерство, партниращи организации.